Здравейте! Тази седмица сме се посветили на тема бързане. Всеки от нас бърза в ежедневието си, това да направи, онова да направи и много често храната остава на заден план. Затова съм ви подготвила ястие, което да става супер бързо и най-важното – с помощта само на един уред. Точно така, това е една тава, която след малко ще напълним с зеленчуци. Нашето роле е вече тук и ще изпечем във фурната и ще стане чудесна вечеря не за един, а даже за 2 дни. Тук съм си подготвила едни картофи, които вече измих и ще ги нарежем ето така, на половинка, после на четвърт и после на осминка. И по този начин с кожичките ще прибавим към месото. Не бързайте да пълните тавата с картофи, защото тук имаме още много свежи зеленчуци, които можем да използваме като заместител на картофите, особено ако се пробвате да влезете във форма за лятото. Аз, например, бих използвала картиол. Просто ще го накълцаме, ще го добавим в тавата, след което ще добавим няколко стръка целина, които просто ще прережем ето на толкова големи парчета. Целината, когато се запече, става много вкусна, особено когато поеме от миризмата на месото. Прибавяме ги в тавата. Не трябва да забравяме лука. Той ще ни помогне, за да използваме това, което остане по тавата, да сътворим един чудесен сос, така че да използваме всичко, което се е получило в тази прекрасна тава. Няма да го разделяме на много, ще го разделим само на 4. Да не забравяме моркови. Единственото правило, което трябва да следвате при One Pan Cooking е, че всички зеленчуци горе-долу трябва да са ви на един и същи размер. Защо? За да може да се изпекат по едно и също време. И за завършек ще използвам пресен чесън, на който ще отстраня корените и част от листата. Измивам и ето така цял го поставям в тавата. Общо взето, това е! Вижте колко е лесно! Остана ни само 2 неща. Първото е да подправим. Днес ще използвам пушена сол, която ще придаде на нашето ястие особен пушен вкус. Тя е доста силна, така че трябва да слагаме малко. Ще сложим черен пипер, ще сложим малко зехтин, който става за печене. Разбира се, чесън, скелетките даже няма и да ги беля, ще ги сложа ето така. Само един път съм ги смачкала. И една тайна съставка – бира. Много обичам да готвя с бира. И следващата стъпка е да покрием това чудо с фолио. Така парите ще спомогнат голямото месо, както и зеленчуците, да станат готови за ядене. А сега това нещо го поставям във фурната, която предварително загрях на 200 градуса с вентилатор. Изваждаме от фурната, махаме фолиото и продължаваме да печем без фолио. Време да изкараме тавата от фурната. Ще извадим месото от мрежичката. И внимателно да го нарежем.
се е получило. Ще си прехвърля 2 парченца месо. Ето така. Ще прехвърля зеленчуците. Ще вземем тавата и ще я сложим на котлона. И в нея ще прибавим малко сметана. Вземем мерителната каничка и ще изсипем това, което се получи с помощта на шпатула в каничката за пасатора. Добавяме вътре лука и целината и пасираме. Месото ни е в едната половина на чинията, а в другата добавяме 1 лъжичка сос. Ще добавим отпечените зеленчуци. Добавяме запечения чесън. Ще полеем с няколко капки екстра върджен зехтин, който ще придаде допълнително вкус. И за малко цвят ще добавя лиофилизирано цвекло на прах, просто ето така върху чинията. Вуаля! Това е моето предложение тази седмица за бърза вечеря, където използвате само един уред и това е фурната с помощта на една тава. Не забравяйте да ми покажете любов, като харесате това видео и да ми пращате снимки, ако сте решили да пробвате тази рецепта. Ще се видим следващия път. Чао!